Cum stai, Майка? Къде си, бе? Къде си, бе, Майка? Искам да задам такъв въпрос на всички, Майка, къде са в България. Да ме попитам, кога ще спрете ви да гледате този куклен театър? Какъв куклен театър, бе, метаче? Кукленият театър, който го играят от 30 години, браче. И там вие си мислите, че тия кукли на конци ще ме оправят. Днеска, браче, единия предава на баницата на другия, Майка. И викат, ние тук за 7 месеца оправяме държавата, хазната, милиард и половина, сега има 6 милиарда, пътища, мътища, сега нови, сега ще има други избори. Абе майка, до кога ще го гледате тоя кукления театър, бе? До кога, бе, питам? И хора, които вярват на това нещо, че ще има някаква промяна, това са хора, където работят за 620 лева на месец. Гаранция. Защото ти ако работиш за над 600 лева, ти няма как да вярваш. Няма как да вярваш на тия хора. Това е невъзможно. Невъзможно. Прехвърлят си, братче, всеки божи ден, всеки месец, единия на другия, четвъртия. Едните ще да оправят държавата, другите крадат. Сега обратно. Тие, където крадаха, сега ти ще оправят държавата. О, Боже. Уй! Ма Боже, до кога, бе, Майка? До кога ще чакат я? До кога ще търпи я? И там, браче, един приказва ця, Майка, много тежка зима ва чака. Каква зима, бе, Майка? Лято в момента, бе, хората са на плажа, бе. Каква зима, бе, браче? Кой щял да плаща тока? Откъде щял да сме взимали газ? Откъде щял да сме взимали ефтина нафта? Газовите уредби? И тем подобни измишлотини. Мама мия, този народ живее в страх всеки Божий ден. Този народ не знам какво чака. Какво чака. И братче, аз да ви кажа, да ви направя една съпоставка. То Пеевски, там в България където е, братче, в Америка му удариха черен печат, казаха, че е един от най-големите престъпници. В FBI, в ЦРУ, навсякъде, Майка. А нашата красива България, ония ден му отегли всички обвинения. Абе, Майка, до кога ще лъскаме бастуна, бе? До кога ще го лъскаме тоя бастун? Питам аз, бе, Майка. И сега, братче, България направила състезание по тайкондо за най-големите майстори в света. Ама вие не знаете, че тия всичките брачи, където идват в България на това състезание, са накарани на сила да стоят в хотелите на мафиотите. Защото, брачи, да си вземеш една стая, струва 80 евро на вечер, а хората сега плащат по 300 евро. Щеш, това е, Майка. Иначе, ако спиш някъде друга не, Майка, на по-евтино, всички твои състезатели на кантара 300 лева, Майка. Ей, така се прави бизнес в България. Затова, Майка, ни бачкайте особено в България. В България, ако бачкате, вие сте най-загубените хора. Защото в България, с честен труд, с хубаво сърце, Майка, там не се стои. Затова ние, Майка, обикаляме, живеем си животчето, Майка, и това е. Но аз искам да ви питам, кога? Не ли ви омръзна да гледате този театър? Една и съща постановка, 30 години там, бахте, кукления театър. Но кога? Ми вижте хората какво правят, бе. Вижте какво порта. Ми то че, абе те NFT-та, абе това са братле някакви балони. Абе, какви балони, бе, Майка? Най-голямата марка, бе, Тифани, която е собственост на LVMH, инвестира милиони в NFT. Ама за байгани всичко е балонче, брат. Балонче. Вижте какво направиха евреите, бе, Майка. Нямат право вече транзакция над $4400. Това е, Майка, всичко е на блокчейна, няма хантаманта, няма тука чекмеджета, няма тука магистрали, няма капитан Андреево. Само от България, Майка, само от България. Защото Байганю, той е балкански тарикат с изтъркана ватенка, виснал каскет и миризливи цървули. Айде, Майка, оставям ва и мислете за тока!